Ловеч! Днес Ловеч празнува своя специален ден. Денят на светите братя Кирил и Методий е ден и на Ловеч. Уважаеми гости, скъпи съграждани, велико и боговдъхновяващо е делото на светите равноапостолни първоучители Кирил и Методий да създадат българската азбука и писменост, както и да преведат светите книги. Делото им е залегнало в процеса на изграждането на българската държава и формирането на българската нация. То остава завинаги вплетено в превратната история на България и ни помага във времена на изпитания да се обръщаме към вярата, да търсим упование в силата на знанието, културата и духовността. Днес това са основите, върху които градим просперитета и успешното си бъдеще. На днешния празник гордо ще се развее знамето на Ловеч. Членство Ловченският митрополит Гаврил. Левкийски епископ Климент. Народните представители от Ловешки избирателен район Ивет Горанова, професор доктор Тихомир Тотев, Николай Нанков и Ивелин Първанов. Областният управител Поля Върбанова. Председателят на Общински съвет Ловеч Кирил Гумнеров. Заместник кметовете на община Ловеч Бистра Чолакова, Цветелин Винчев и доктор Алдин Начков. Началникът на военно окръжие втора степен Ловеч подполковник Красимир Костов. Комисар Радомир Радев, директор на регионална дирекция Пожарна безопасност и защита на населението. Майор Николай Мяшков, заместник началник на военно формирование 24480 Ловеч. Кметове на общини в България. Госпожа Мариела Петрова, регионално сдружение на общините от Централна Стара планина. Кристал с герба на Ловеч. Преди да преминем към награждаването, позволете ми да ви припомня техните постижения. Константин Василев, младият национал по биатлон, направи истински фурор на зимните олимпийски игри в Милано Кортина 2026 година, което се доближава до световния елит. Роден в семейство на спортисти, Константин Василев от ранна възраст е ангажиран с различни спортове за издръжливост, ориентиране, лека атлетика и планинско бягане, а по-късно открива и биатлона. Родителите му са треньори по лека атлетика и създават собствен спортен клуб в Ловеч Стратеж Атлетик. Като юноша Константин постига редица успехи на национални и международни състезания по лека атлетика и планинско бягане, но в последствие насочва изцяло усилията си към биатлона. Възпитаник е на Аякс Троян, а негов треньор е Цветан Цочев. През последните години Константин Василев е част от мъжкия национален отбор по биатлон. Първо място в надпреварата за наградата Пътят на Хипократ в категория студент по медицина бе присъдено на Стефан Федерчев, Медицински университет София. Пътят на Хипократ е фонд, насочен към подкрепа и подпомагане на бъдещи медици, така че те да бъдат мотивирани да останат и да практикуват в страната ни. Стефан Федерчев е студент по медицина в 5-ти курс. Възпитаник на профилираната езикова гимназия Екзарх Йосиф I, град Ловеч, където се заражда любовта му към природните науки. А пътят нататък е един – медицината. До момента е пълен отличник с интереси в областта на вътрешните болести.
ще поканя кмета на община Ловеч, господин Страцимир Петков, да връчи отличията. Заповядайте и вие, млади господа! Здравейте, скъпи съграждани! Искам да изкажа с огромната си гордост и благодарственост за високата оценка от вас, реално погледнато. Не мога да скрия и моята благодарственост към семейството ми за прекрасното възпитание и пример. Благодаря на прекрасния човек до мен, но най-вече искам да благодаря на всички учители, които съм срещал до момента. Като започнем от детска градина Зора, минем през средно общо училище Васил Левски, минем през природо-математическа гимназия Ловеч, стигнем до езикова гимназия Ловеч. Наистина това ни изгражда като хора и ви дължим цялата тази благодарност. По-кейтено за мен това е отговорност най-вече да се развивам и да ви помагам и да имам отговорност към нашия град. Гордо се нарича гражданин на град Ловеч. Благодаря ви и бъдете здрави! Здравейте! Честит празник и от мен. Искам да изкажа благодарност за тази награда. Това значи много за мен. Искам също да изкажа благодарност на семейството ми, които винаги са били до мен по пътя. Той не е лек. Горд съм, че съм гражданин на нашия прекрасен град и се надявам да продължавам да радвам всички вас с бъдещите си успехи. Цветен и усмихнат празничен поздрав ще поднесат прекрасните танцори на Народно читалище Зорница 2010 Нено Штрегарски. Ako je mamo
Надяс? Да, водите. Ну! Пол! Марш!